Отново, сега, сложих новия код, почнах нова игра, минах през гоблинския дънжън доста пъти, докато събера някакъв голд. Така, малко се нацепих, взех си най-силната броня, оръжието само дето не съм сменил, ама както и да е, минах втория дънжън. И сега да видим дали сме оправили бъга. Не сме. Е, това е мега досадно. Викам ти наред, бе. Също не работи. Local Storage, нали там, дето си запазваме информацията. Искаме да знаем дали я има тая информация. И може да стигнем като цяло. Сериозно. Не гледаме файловете ми, само разчитаме на изкуствения интелект да ги четем. Затова трябва поне малко код да знаеш, ако искаш да направиш нещо, свързано с някаква разработка. Кой файл ми промени сега? Тънджана. Да, ще почнем за всеки случай. Дънджана. Е, пробваме пак. Ще стане ли? Ще трябва да ресетнем всичко и пак наново да го правя. М, Тук като съм добре. Добре, значи ще ударя пауза на видеото, ще рестартирам играта и като стигна пак ще го пусна отново. Само да не ми губя времето. Ето, до след малко. Стигнахме пак. Да видим сега дали ще се получи. Айде бе. Е, Трябва да направя, че да почнеш да работи. Той тия работи не работят. Супер. Това работи ли поне да се тръгна от дънджана? Добре, разбрахме къде е проблема. И не са свързани най-вероятно. Видим, дънджана едно и две си работят нормално. Даем да погледнем дънджан едно и две, да видим те там с правилни реално. Нищо им няма. Ама от 3 нататък най-вероятно са супер багави.
кажем Game.js файл, защото реално там е индекс HTML, да не е оттам някъде по тема. Така може да си покрием всичко. Може би не е в Dungeon. Някъде в Game.js най-вероятно. Кой да е объркано. А, това възможно е да е това бъде. Ако сме го кръстили Final Dungeon или нещо такова. Преди реално имахме само 3. Имаме 10 вече. Пак да се е бъгнало. Това се е бъгнал, ще е много тъпичко. Интересно. Надявам се да е това. Сигурно се надявам да е това, защото не знам после какво да правя. Напред. Да си направо искаш да видим проблемите какви са. Тук пък какво се променил, бе? Минява неща. Трябва да само тук искам. Запазвам проблеми. Да махаме за сега и да пускаме пак. Не е време пак да имаме още малко. 257. Конзолата. А, а, добре. Но това не е. Ма не е дефенс. Айде, може би шот айтъмът ти, да. Да. М, Трябва да е. Добре. Това няма проблем. А, свършиха messages. Еми, да видим утре други ден, като са реснат. За сега това е. Видяхме горе-долу къде е проблема. Явно не чете правилно нещата. Ама, като имаме още безплатни съобщения, му да даваме, той ще си ги оправи сам. Това е за сега. Subscribe, комент, лайк и там другите неща. И виждаме се в следващото видео. Ай!